Какво да ви кажа, един човек излезе и каза: Хабиби, come to Dubai. Дойдоме и нищо няма. Хора, в Дубай всичко е лукс, окей? Но не можеш да се веселиш както трябва. Има някакви места да се снимаш за 5000 евро, които ги даваш, за да идваш в Дубай, и алкохол е забранено. Едно, донеши ми парцал да запаля печката. Аз парцал ли съм? Какво ми говориш? Жено, тази нова година пак сме сами. Стига с сармите. Тази година без сарми. Ох, жено, колко луди бяхме с теб. Какви гуми? Пак ли са се скъсали гумените галоши? Жено, отивам да взема мед, той е свършил. Защо винаги искаш да ходиш навсякъде с мен? Жено, Знаеш ли какво? Кравата ни е бременна. На колко години съм вече? Не те ли е срам?